вкараме в групата. Да, В чата. О, как ме заболя тук кръчета. Мога да ги пратиш ти. Да. Ние това трябва да напишем, като събираме 10 песни, да си ги търсите в интернет. Да, Нали го ли дострои? Не съм. Моята е по-настроена от тази момент. Play something because I need to tune. То може да се разстрои също. Кой да е, нали? Ибрахим изнам. Ама... Да. Вау, what a musician. Нали? От тук не съм го довела чак. Да дойде от тук. What is this? What is this phenomenon? Искаш ли да се таковаш? Имам такова. Ами, ще пробвам да си, не си. Птици, запейте! Сега е момента. Не е за вярване, а? Which case is this? Me? Si. Oh,